Здравейте, това е Пресечна точка. Предаването за анализи и коментари на военния телевизионен канал. На 12 февруари, нов стил, 1854 година, в Търново е роден бележитият българин Стефан Стамболов. Преди освобождението от османска власт, Стамболов активно работи за националната кауза – свободна и независима българска държава. След като целта е постигната, остава верен на своя народ. От 1887 до 1894 е министър-председател на Княжество България. Намира смъртта си в центъра на София през 1895 година след прецизно организиран заговор. Според някои историци, гаврите продължават и по време на погребението на големия българин. Честванията по повод 164 години от рождението на Стефан Стамболов започнаха още през миналата седмица, а тази вечер за него ще разговаряме с историка доктор Светослав Живков от Софийския университет Свети Климент Охридски. Останете с нас. Казвам добър вечер на доктор Светослав Живков. Добър вечер. Много ви благодаря за приятната покана да участвате при нас тук тази вечер и да говорим за едно такова забележително име от нашата национална, пък бих казал и от европейската история, какъвто е Стефан Стамболов. При обаче, доктор Живков, да започнем разговора по същество, ви предлагам да видим един кратък видеоматериал от честванията, които се случиха през миналата седмица пред неговия паметник в центъра на София, след което ще се върнем в студиото и ще продължим разговора с вас. Стефан Стамболов е роден в Търново, участник в революционното освободително движение, апостол на първи революционен окръг в Априлското въстание през 1876 година. Критикуван заради диктаторските си методи, той е сред основоположниците на икономическия и културен подем на България в десетилетията до Балканските войни, съсечен от наемни убийци в центъра на София. Колко политици и държавници имаме днес, които могат да кажат каква ще е България след 50, след 100 години, да имат своята визия, дали е вярна или не, трябва да го докажат, но твърдо да я отстояват. Днес образът на Стамболов, именно в своята противоречивост, трябва да служи като пример на съвременни лидери и политици. Защото един от проблемите на България днес е острия дефицит на силни хора, на хора, които могат да отстояват своите идеи, да се борят за страната си, да се борят за националното. Френският вестник Фигаро някога написал за Стамболов, че той е въплъщение на българската енергия. Днес имаме нужда повече от всякога от тази енергия и от този пример, каза още вицепрезидентът. Иляна Йотова, представители на различни организации и институции, както и граждани, положиха венци и цветя пред мемориала в центъра на столицата. Доктор Живков, можем ли да кажем, че историческата наука вече успява да осмисли ролята на Стефан Стамболов за България и въобще за развитието на българската държава по негово време? Като цяло да, и то доста отдавна. Нека да кажем, че още в така късния комунистически режим Стефан Стамболов беше така частично реабилитиран, грубо казано. Впоследствие, разбира се, също издадаха много изследвания, както за неговото управление, много негови биографии. Трябва да кажем, че всъщност интереса към него датира още, ако не точно приживе, то буквално от годините след неговата смърт. И той не е само интерес тук в България, и всъщност вие споменахте в анонса, да. Редица публицисти, изследователи, съвременици пишат негови биографии, включително интересуват се. Има много памфлети в така негова защита, има, разбира се, и много така памфлети срещу неговата личност от политически противници и така нататък. Но това показва, че Стамболов над 100 години вече всъщност представлява значителен интерес. Сега, може ли да се каже така, че е възможно такава личност да бъде еднозначно описана, или по-скоро той винаги ще си остане в един или друг смисъл спорен човек, спорна политическа личност? Ние, историците, обикновено винаги търсиме най-различни оценки, различни гледни точки и така нататък. Стефан Стамболов безспорно е голяма историческа личност. Да. Като голяма историческа личност, колкото е да звучи това някакъв трафарет, той неминуемо има и, разбира се, не само положителни страни, има своите политически грехове, както всеки един човек има и своите нравствени несъвършенства, но така не, че не с това остава в историята. Сега, вие казахте в самото начало, че едва в така късната комунистическа епоха той е бил реабилитиран. Каква е причината за неговото неглижиране преди това? Има ли въобще някаква друга причина, освен на неговото не толкова добронамерено отношение към Русия, ако така мога да се изразя? Първо, Стефан Стамболов е от поколението български политици, който определено е националист. Да.
а в смисъл националист, който залага на първо място интереса на българската държава, на българската национална държава, и от тази гледна точка той не беше особено долюбван в, по-точно може би казвам, не е бил, все пак аз не съм бил съвременник на тези времена, на комунистическата българска държава до един момент, може би някъде до към средата на 70-те години, в който все пак водещо беше интернационалното, така, интернационалната комунистическа солидарност и така нататък. Разбира се, отношенията му с Русия също бяха причина той да не бива представен в добра светлина в годините на комунизма. Тук веднага трябва да кажем, всъщност причината за тези лоши отношения между него и Русия не е той. Той е до голяма степен по неволя станал русофоб. Всъщност те, повечето русофоби в България са именно и такива. Сега, известно е, че по-ранни революционери, примерно като Раковски, също поставят в центъра на нещата българския национален интерес, но все пак историята е с малко по-различно отношение, примерно към Раковски, отколкото към Стамбулов. Това беше причината за предходния ми въпрос, всъщност. Има сякаш двойствен стандарт. Ами, до една страна, може би се дължи на това, че Раковски има така, в кавички казано, щастието да почине преди освобождението на България. Да. В края на краищата, големите така, относително казано, грехове на Стамбулов, свързани с неговото управление, вие споменахте, нали, диктатор, аз може би е малко пресилен на тази оценка, но той със сигурност обича да управлява с твърда ръка. Подобни характеристики може би щяха да проявят и редица други български дейци от освободителното движение, ако просто бяха доживели освобождението. Самия Раковски, между другото, е точно такъв тип, той е голям лидероман, с така, меко казано да кажем, амбиции за владетел в една възстановена българска държава. Аз съм чувал, не знам обаче доколко е автентично едно твърдение на самия Стамбулов за Ботев, който в един момент уж е казал, че сега вие ме наричате диктатор, но ако Ботев беше останал жив след освобождението, щяхте наистина да видите какво означава диктатор. Аз не мога да кажа дали това изявление е достоверно. Разбира се, дали е автентично, все пак нека да кажем, че повечето подобни изказвания достигат до нас опосредствено, чрез биографии, спомени на дейци и така нататък. Това, между другото, се важи и за изказванията, ако искате, на един Левски, който достига до нас пак по линия на спомени и прочее и прочее. Но със сигурност има, може би, до голям степен вярно, достоверност в това изказване, дори да не е автентично то. Така. Така, краща революционните дейци, поне лидерите на българското революционно движение, освен всичко друго, са и много силни характери. Нека да се опитаме да направим едно сравнение, доктор Живков, между така по-ранния и по-късния Стамбулов, или по друг начин казано Стамбулов като революционер и след това Стамбулов като държавник. Има ли някаква съществена разлика в чисто идеен план между, както вече казах, по-ранния и по-късния Стамбулов? Могат да се набележат, разбира се, такива разлики. В края на краищата Стамбулов в качеството на революционер и качеството на държавника са много различни качества. Да. Самия Стамбулов е, така да се каже, съмишленик на Христо Ботев. Христо Ботев като политически виждания е една невероятно сплав, анархизъм, ляв радикализъм и така нататък и така нататък. Очевидно, че Стамбулов частично е споделял тези свои виждания като твърде млад. Разбира се, нека да кажем, че Стамбулов все пак е 1854 година е роден, събитието от преди освобождението буквално го заварват в една, да не кажем, юношество, но ранна младежка възраст и така нататък. Интересното е, че Стамбулов еволюира и като политик след освобождението. В първите няколко години той е доста по-умерен. Доста така човек като представител на либералната партия, той търси компромисите между различните групи в тази либерална партия и поне до към 1884-5 година той се опитва да я запази единна, контактувайки между различните лагери, които са непримирими. Нали, Каравелов, Цанков, Радославов в един момент и така нататък. Неотстъпчивия Стамбулов може би за пръв път се проявява като политик около Съединението, в контекста на дискусиите, на критичния момент, в който се намира България в така започването на сръбско-българската война. И разбира се, вече в последствие лидера Стамбулов, ако щете дори диктатора Стамбулов, изкристализира постепенно в хода на неговото
премиерстване, с това неговото управление, за да достигне наистина до едни така, от наша гледна точка, доста груби така форми, но от наша гледна точка, да видим, че все пак той живее в края на 19 век. Това е важно да го имаме в предвид. Духа на времето е неизбежна част от анализа на всяка една историческа личност, но защото този въпрос с Стамболов, диктатора, просто не можем да не го засегнем в по-големи детайли. Тук обстоятелствата ли го принуждават? Тая среда, в която той развива своята политическа дейност. Въобще има ли обективни критерии, съобразно които, така да се каже, можем да унивиним по някакъв начин диктаторския подход на Стамболов? Ние по-скоро трябва да обясним това нещо края на краищата. Да, той безспорно има много така такъв тип доминиращи политик, така да кажем, но твърде вероятно в едни нормални политически условия този твърд доминиращ тип да се беше проявил като един управленец без такива крайности, насилие и прочее. Времето просто е такова. Да. Значи ние имаме в качеството си на председател на Народното събрание, неговите политически противници, русофилите, извършват държавен преврат. Това е нещо много сериозно. Този държавен преврат е не просто държавен преврат, той е инспириран от една велика сила и това е Русия. Този преврат заплашва суверенитета на България. В такава критична ситуация, в следващите буквално дни, седмици и месеци, имаме няколко опита за нови подобни действия. Имаме едни русински бунтове от началото на 87 година, когато той е регент. След това, по времето на неговото премиерстване, имаме много подобни, които може би по-късно ще се спреме. Става дума за преврата срещу княз Александър. Да, срещу княз Александър, да. От 9 август 86 година. Всъщност, това ли е най-тежкият момент в така да се каже, политическото развитие и въобще така политическия живот на Стефан Стамболов? Да, може да се каже. Разбира се, може да се върнем и по-рано, преди освобождението, времето, в което той всъщност, нека да кажем, че Български революционен централен комитет го предвижда за своего рода наследник на Васил Левски, да, още през 1974 година. Сега, нека да не ги градираме кой е по-критичен и по-малко критичен момент. Факт е, че още твърде млад, 20 годишен, той е избран за наследник на Левски. Трябва да признаем, че не успява да се справи с задачата, но може би фактически няма и как предвид ситуацията в освободителното движение към този момент, след обесването на апостола и така нататък. Може би това наистина е първият критичен момент. Втория всъщност е началото на сръбско българската вора и третия е преврата. Може би преврата всъщност е по... Добре, след малко ще прекъснем, за да видим рекламите по военния телевизионен канал Доктор Живков, но преди това, взимайки повод от това, което казахте преди малко, че Стамболов е определен за наследник на Левски, казвате, той не се справя. Можем ли да направим заключението от тук, че той всъщност е по-добър държавник, отколкото революционер? Можем да го направим, най-малкото все пак негови опит като революционер не е чак толкова голям, включително поради възрастови причини. Нали? Добре, нека сега да видим рекламите, след което ще продължим разговора отново с вас. Сечна точка продължава. Продължаваме и разговора с историка доктор Светослав Живков, преподавател в Софийския университет Свети Климент Охридски. Сега, доктор Живков, известно е, че първата така много значима политическа позиция, която Стефан Стамболов взема, това е председател на Народното събрание. Има обаче една теза, че това става въобще, че той е избран за депутат в разрез с изискванията за възраст на Търновската конституция. Нека да коментираме този казус. Да, така е. Това е обаче в един преден парламент. Всъщност още в първото обикновено народно събрание, което е избрано в през сента на 1879 година. Факт е, че Конституцията изисква така наречения възрастов ценз за пасивно избирателно право, именно 30 години. Стамболов няма 30 години. Да. А в тези години факт е, че Стамболов тогава не подава оставка. Нека да го кажем. Факт е, че тогава либералите, той тогава все още не е лидер на либералната партия, лидери са Каравелов, Петко Каравелов, Драган Цанков, Петко Рачо Славейков. Самия Каравелов тогава го защитава с един огледна точка на нашето съвремие абсурден аргумент. Когато консерваторите атакуват Стамболов, казват, той няма годините за депутат и вие нарушавате конституцията, която сами създадахте, Каравелов става и казва, ами за Стамболов са гласували толкова хиляди българи в изборите, няма как те да са нарушили конституцията. Да, но съответно Стамболов става депутат. Това наистина доста, така, доста интересен, по-скоро забавен аргумент, но пък аз доколкото знам, доста усилия са положени от неговите политически конкуренти тогава, включително има и запитване
в Одеската духовна семинария, където по едно време Стамбулов е студент, за да се изясни коя е годината на неговото раждане, която към ония момент той сполучливо е укрила. Нека да кажем и друго. В онези години не е както сега ние да имаме така за раждане и така нататък. Много трудно се удостоверява, а много хора, дори и самите те не са знали точно кога са родени. Да. Сега самия Стамбулов дали не е знаел или по-скоро наистина е прикрил така годината си на раждане. И дълга тема, но нека да кажем, че този негов грях не е само за него. Много други, и включително негови политически противници, стават депутати без да имат завършилите 30 години или поне има съмнение за това. Да. Сега като навлязахме вече в конкурентните отношения между либерали и консерватори в годините след освобождението, доктор Живков, предполагам, че и тогава така е имало сериозно разминаване между истинските ценности и етикетирането в политиката, проблем, с който се сблъскваме и до ден днешен. Всъщност, можем ли да кажем, че ценностно Стамбулов наистина е либерал, след като е част от либералната партия и в един момент е председател? Значи, темата за либерализма е прекалено дълга, но... Вярно е, много сте прав, че всъщност в България, поне в онези години, първите етикета либерали и консерватори, до голяма степен те са заимствани, разбира се, от западния модел. Тук модел е всъщност на британската партийна система, нека веднага да го кажем. В балкански условия много трудно този оригинал, така да се каже, да се приложи в чистия му вид. Ако трябва да задълбаваме, българските либерали не са особени либерали и самия Стефан Стамбулов чисто стопански не е либерал. Либерализма, поне в класическия му вид, казва, че трябва да има минимална роля на държавата и всъщност лесфер, което фактически е много удобно за британците с тяхната колониална империя, но в условията на едни така нови държави, едва прохождащи слабо развити икономически, няма как този модел да се приложи. Можем ли да приемем, че в български контекст Стамбулов едновременно бил и националист и либерал. Това към ония момент съвместими ценностни характеристики ли са? Може би в някакъв чист вид не. И в някакъв, така да го кажем, краткосрочен план не. Но аз съм склонен да мисля, че все пак Стамбулов е виждал бъдещето на България. Да. Едно неопределено бъдеще, не близкото бъдеще във времето на Стамбулов, едно по-далечно бъдеще е една българска държава, като наистина една либерално-демократична държава. В края на краищата Стамбулов е от тази политическа формация, която изработва и приема Търновската конституция. Да, тия хора нарушават тази конституция, самите те в конкретният момент, но генерално като концепция конституцията не е само изключително модерна за времето, но тя наистина е либерална на фона на конституцията от 19 век. А кризата в отношенията между него и двореца, доколко можем да кажем, че се основават именно на тази визия за по-далечното бъдеще на българската държава, за която вие споменахте? Тук по-скоро роля е, разбира се, самата амбиция на Стамбулов да бъде доминиращата фигура, а също така не на последно и модерното виждане за ролята на монарха в една конституционно-парламентарна държава. Да. Монарха, който управлява, който царува, но не управлява. При управление, при което политическата отговорност не само формално, но и фактически се носи от министър-председателя, от неговото правителство и от политическата сила, която стои зад това правителство. Сега, известно е, че след като е извършен преврата през 1886 година срещу княз Батенберг, Стамбулов става един от регентите, нали така? Да, макар и в последствие, след окончателната абдикация на княз Александър, всъщност той самия назначава своите регенти, в последствие утвърдени от Великото народно събрание, и Стамбулов е водеща фигура в този регентски съвет. Но ролята на Стамбулов, знам, че е установена като факт от историята за довеждането на Фердинанд на българския престол. Как става така, че въпреки този акт, в един не много късен момент при това след установяването на Фердинанд на престола, се получават толкова остри конфликти между държавен глава и министър-председател? От една страна, Стамбулов се стреми да затвърди Фердинанд като монарх. Да. Даже, може би, неговата роля не е толкова за самото пристигане на Фердинанд, колкото за неговото оставане. В края на краищата Фердинанд е намерен, грубо казано, от една българска делегация, изпратена в Европа, буквално да търси владетел.
Стамболов се стреми да затвърди Фердинанд като български монарх, защото в края на краищата няма как държавата да е стабилна и суверенна без да има стабилен, без да има стабилен монарх. В края на краищата във времето на Стамболов ситуацията е много комплицирана, тъй като Русия още преди това е скъсала отношенията с България и Русия не признава Фердинанд за владетел. А международното положение на българската държава е такова, че български владетел трябва да бъде утвърден от Турция с съгласието на великите сили. Това е част от васалния статут на държавата по Берлинския договор. При това положение няма начин. Стамболов прави това не защото харесва Фердинанд и не защото иска да даде власт на Фердинанд, а го прави в името на затвърждаването на българския суверенитет. А вече защо двамата се конфронтират? Ами двамата са много изключително силни характери. Фердинанд наистина има амбицията да управлява. Той е централно европейския тип владетел. Тип Франц Йосиф, ако щете, тип бурбоните във Франция в началото на 19 век. Ако щете, кайзер Вилхем в Германия, това са неговите идеали за владетеля, не примерно британския крал. Сега, тъй като времето напредва, вие споменахте преди малко за васалния статут на българското княжество по това време, съобразно Берлинския договор. Въпреки това, добре известно е от историята, че България се умява да води една доста независима външна политика, поне по отношение на нея васалният статут е преодолян. В годините, в които Стамболов е министър-председател, как се справяме във външно-политически план? Ами справяме се перфектно, колкото и да звучи така, перфектно с предвид ресурсите, с която разполага държавата. Първо, което е наистина Стамболов започва да къса нишките на васалитета. Първо с търговските договори. Чисто формален план, България за първ път по времето на Стамболов сключва търговски договори с западните държави. Това, разбира се, тук и случая помага на Стамболов, тъй като по време на неговото управление изтичат договорите, които Османската империя е подписала още през 60-те години с Великобритания, Франция и така нататък и така нататък. Тук много по-интересно е друго нещо. Бидейки васална държава, България по времето на Стамболов започва да води една активна политика спрямо Османската империя. Колкото и да звучи невероятно, Стамболов буквално рекетира своя сюзерен, османския султан Абдулхамид II, използва за това нещо наличието на българско малцинство в Османската империя, българите в Македония и в Одринска Тракия. Да. Те са все пак постоянна заплаха за реда там и това нещо се използва Стамболов, за да може той да извлече буквално от Османската империя възможно по-големи дивиденти може за България. Можем да кажем, че всъщност в примери като този се открива и така истинското държавническо мислене, доктор Жив. Сега, буквално имаме 2 минути до края на предаването. На мен ми е много любопитна избирателната система, която се прилага в България по време на Стамболов. Сега, до не отдавна така българското общество беше нажежено отново по темата избирателна система. Това сякаш вече не е съвсем така. Но въпреки всичко, силен политик, забележителен държавник, явявал се неведнъж на избори. Каква е избирателната система? Знам, че се занимавате и с това по това време и доколко подобно и на други политици Стамболов се е опитвал да я пригоди по най-подходящия начин за себе си и партията си. Всеки политик и държавник прави това нещо. Стамболов не е отключение. Приносът в случая на Стамболов е следния. Системата е мажоритарна и преди него и след него още дълги години до 1912 година. Това, което той прави обаче, е променя начина, по който се избират и конституират така наречените в днешно време секционни избирателни комисии. На пръв поглед въпросът е маловажен, но всъщност не. До времето на Стамболов комисиите са се избирали уж демократично от населението в деня на избора, буквално на Мегдана, в което това всичко е било съпътствано с изключително големи жестокости, сблъсъци, побоища, убийства и така нататък. Да. От времето, от реформата, която той въвежда 1887 година, тези така реши и днешни секционни комисии, тогава се наричат избирателни бюра, започват да се избират регламентирано чрез жребий няколко дни преди изборите и в този жребий се казва ясно в закона кои имат право да участват. Това автоматически редуцира насилието, ако не в предизборния период, то в деня на изборите. С други думи, Стамболов и тук има своята обикновено роля Стамболов на човек, е критикуван, който вкарва ред в нещата. Абсолютно. Стамболов обикновено е критикуван, че прави насилнически избори. Да. Истината е, че насилнически избори почват много преди него. Още първите избори в България са насилнически, просто защото нравите са такива. Стамболов е първият, който започва да хвага някакъв ред институционален в този хаос на българските избори. Трябва да признаем, че и неговите наследници, включително и политически противници, продължават тази тенденция към изчистване на законодателството. На практика вече сме извън времето. Просто вашите кратки финални думи за забележителната личност на Стефан Стамболов. Сигурен съм, че имате такива. На първо място Стамболов е човек на две епохи. Да.
Второ място, Стамболов е от тези хора, които прекалено рано им се налага да узреят, включително и за политика и така нататък. На трето място, Стамболов е от тези български политици, които залагат цивилизационния модел на България, колкото и да звучи това пресилено. Ние от 20 години си говорим за цивилизационен избор, Европейски съюз, НАТО и така нататък. Пътя, който е насочен към Запад, да, не само икономически, говорим глобално, въобще е зададен от Стамболов. Да не конкретно от него, но от него и от хората около него. Добре, мисля, че сте съвсем ясен в тази ваша теза. Също така мисля, че по този начин съвсем спокойно можем да приключим тази вечершния ни разговор. Благодаря ви, че бяхте наш гост в студиото на Военния телевизионен канал. За да се говори за Стефан Стамболов, поне от моя гледна точка, винаги е приятно, още по-приятно е това, когато става с вас. Благодаря. Хубава вечер ви желая. Уважаеми зрители, така приключва днешната пресечна точка. Пожелавам ви приятна вечер с програмата на Военния телевизионен канал.